Златните навици за дълголетие книга за здравословен начин на живот, която ни разкрива как да изградим бързо и лесно навиците, които притежава всеки столетник. Книгата се състои от 7 части, които разглеждат различни аспекти на дълголетието, като хранене, хидратация, детоксикация и умствени упражнения. Всяка част съдържа информация, полезни факти, примери и идеи. Целта на книгата е да ви мотивира да направите промени в своя живот, които ще ви помогнат да се чувствате по-млади, по-щастливи и по-здрави. Авторката Елена Георгиева предизвиква читателите да изпробват различни принципи за поддържане на дълголетие и да видите как те влияят на тялото и ума. Тя дава и практически съвети как да преодолеете предизвикателствата и пречките, които може да срещнете по пътя. Златните навици за дълголетие е ръководство, което ще ви преведе стъпка по стъпка в подобряване на физическото и психическото ви здраве, за да се чувствате по-млади и по-щастливи.